Да се върнем малко на академичните въпроси. Аз съм чел една книга, която вие сте ми подарил и съм я чел на 5000 метра в самолета, която се казва Комплексно-интегративния подход и е свързана с връзката между педагогическото образование и другите сфери на науката и обществения живот. Разкажете някои думи за хората, които може би не са чели тази книга или пък хора, които се интересуват и да кажем са педагози. Да кажете някои думи за този, за мен е доста фундаментален труд, който според мен има своето значимо място в, не бих казал само българската наука, но и световната наука. Една от основните причини за този хаос, който съществува в България, е именно липсата на необходимата образованост и възпитаност на тези, които я управляват и шетят в системата на образованието. Те не могат да разберат едно, че всички тези явления са взаимно свързани. Те са зависими. Те са зависими, тези явления. И аз зато и в книгата има доста схемички, даже фигури има. И когато всичко това нанасяхи на черната дъска в университета, студентите допълваха даже някои от тези неща и обогатяваха представата за комплексни интегративни подход. Вземете, например, защо аз даже давам определението комплексно интегративен подход? Защото това са комплексни явления, които влизат в едно цяло. В едно цяло. Те създават цялото. И това цяло не може да съществува, ако между тези съставни части на цялото няма интеграция. Взаимна връзка и зависимост. Това е основната мисъл, която трябва да я запомнят и да я знаят всички. И даже и обикновеният човек трябва да знае. И обикновеният човек трябва. Тези неща и с фигури ги доказвам в книгата. С фигури ги доказвам. И зато и миличките студенти от Пловдивския и Югозападния университет, щом започнем теми в този аспект, залите се препълваха. И всеки идва с тевишир някакъв. И след това продължаваха моите разсъждения с конкретни фигури. Това не го правеха преподавателите. За съжаление. Не го правиха те. Те не го познаваха, защото аз зная как завършваха някои от тях. Те се занимаваха с проблемите тогава, знаете, на това колко значима е пионерската и комсомолската организация, колко значими са четите чавдарчи.